приятели, тъй като искате да ви покажа как изглежда моята стая, реших да направя такова видео, в което да ви покажа как изглежда тя. И да не се бавим повече, към клипът. И това е моята стая. След влизането тук и вратата, първо се вижда моят статив с тази дъска, не знам как се нарича, където се защипват рисунките, кошът ми за пране и отзад някакви турби. След това е моят голям гардероб, който не си държа само мои неща, ами има различни неща, защото е доста голям. И сега, ако почна да ви го показвам, ще вземе поне 20-30 минути, с това няма да ви го показвам. Това е календарът ми, който вече го знаете. След това до вратата точно тук стои моето легло, като тук винаги си слагам някакви възглавнички. Сега с тези. Над възглавничките имаме тази картина, която съм рисувала, когато съм била на 7 години и е закрепена с тази лепенка. След това над главата имам тази много яка фея, не знам как да нарека. След това следва моят скрин, върху който има чаша с вода, шише, което не е напълнено, шапка, върху турба, в която държа книги. Просто така съм решила, че е по-интересно. Както виждате, вече махнах коледната украса, кремове, моя снимка, различни неща, пила за ногти. Има много неща. И тук календарът, който си направих наскоро, започва от февруари, за съжаление, но ето така си го разкрасих. И вътре ще записвам някакви важни неща. После ще го правя, като в кой ден по какво ще уча за определен тест и нещо такова. Скринът ми има 5 отделения, които пак няма да ви показвам. Както виждате, още от малко на този скрин имам лепенки на ягодка. И не съм ги махнала все още. Под леглото си някакви кутии за обувки, различни неща. И тук имам една пътека. Да, сега съм стерилиция. Имам една пътека, която на мен ми харесва. След това следват много цветя. И тук ми стоят ролерите и една раница, както и зарядното ми с телефона, който е включено в контакт. Точно до цветята се намира моето бюро, което, както виждате, е доста натрупано. Първо в тази турбичка, която е по-малка, но абсолютно същата като тази там, е тук. Съм си сложила цветя с тефтерчето ми, сламки някакви. След това следва шкафчето, в което съм си запазила тази опаковка от мечето на Линд, което ми хареса и не знам защо, реших да я запазя. След това в тази кутийка са моите флаш карти. Да, много празно ми изглежда без коледните ми неща, но ще правя вече други. Така, в шкафчето имам различни неща. Тук съм написала си Фиби в тази кутийка, значи тук имам Фиби с тази вътре кутийката, маниста, от тези штракащите, където правят като печати, пухче, още ласици. Тук имам остатъци от нещо, някакви картони, маниста. И тук имам лепящилищата. Тук отдолу си държа гума, клечки за зъби, които не знам дори какво правят тук. Спонж Боб, тази снежинка, която правихме, и още лепящилищата, които все още не съм отворила, защото не съм свършила. Тук имам, клипът става дълъг, тук в това си държа различни тикса, цветни, а тук си държа молевите, което още не съм го махнала. Да, коледно е, но ще стои тук през цялата година. Имам този раф, с който си направих сама. Всъщност не направих аз сама рафта, а тук украшенията и тези неща. Той по принцип е за шампуани. Значи сега това кучето в момента, с летен капак го залепих. Имам химикалки, поставка, чашата, която правихме. И да, различни неща отдолу. Имам химикалът лак. Ето това, ако се чудите как го направих, от Макдоналдс картофките си взех и сложих едно пухче и го набучих с дупки
И се получи, имам различни неща там. C200, морските морети, гривна, която ми е любима. И тук, в принцип, снимам клиповете си. Моето... Постелката ми на емоджита. Десерт ми, който стои тук. Когато ми съм на училище, да, те също са коледни, но реших да ги оставя, защото са много яки и няма какво иначе да сложа там. Тук са ми шкафовете, които съм облепили целите в лепенки. Тук са учебниците ми. Тук отдолу ми е кошът, бели листове, шкафче, още. И тук, това, тъй като аз нямам компютър, а имам лаптоп, но сега не е тук, си държа книгите. Тук в това дърпащото си нямам клавиатура, затова пак си държа някакви неща. И съм го облепила с цветно чиксо, ако виждате тук. До бюрото ми, това беше бюрото, стои раницата ми. Шкафче. Тук държа коледните неща, вече събрах. Тук имам различни неща. Ниси серче, четката ми, върху парното го използвам за слагане на четки. Тук има един куфър и различни кашони. Тук върху парното съм си сложил още едно нисерче. И тук вече са прозорците с шторите ми. Тази снежинка не съм махнала, забавила съм я. Тук държа една кутия за обувки, лакове. Тук кутийка. Тази кутийка е празна. Много ми хареса. Кола за телефон. Кутия, слънчеви очила. Глобус, това ще е лятен декор. И тук си държа мотивиращите статии, картина, която съм направил. Всъщност това ми е отпечатъци от ръце и глобуса. Дайте пауче, ако клипът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за мен и да ми давате идеи за клипове. Чао! И не забравяйте да се абонирате за мен, да ме последвате в Instagram и в Snapchat.